Здравей, Георги. До сега ти беше във втора лига, играеше за известни отбори. Защо реши да се върнеш в родния си град? Ами, можех да продължа договор с миньор, но се чух с президента на отбора, господин Анчев, още декември месец. Каза ми, че нещата няма да са като до сега, че ще вземе сериозен треньор и че иска да направи силен отбор за втория полусезон. И да върнем името на Панагюрище там, където му е мястото, а не просто да си живъркаме с групите. Връщам се с целта да не си тръгвам повече. Как са новите попълнения и каква е целта за новия полусезон? Целта ни е сега да направим с попълненията, които взехме, едно здраво ядро и от тук всеки полусезон малко по малко да допълваме и да стигнем до отбора, който желаем и да побеждаваме. Новите попълнения, според мен, са много силни футболисти като индивидуалности и сега трябва да го покажем, че сме като отбор. Предстои първия матч от шампионата срещу Банско в сряда на 24 февруари. Ще тръгне ли оборище с победа и какви са очакванията ти от новия полусезон? Банско имаме дразнител. Треньорите там, които макар че двамата съм играл поне 3-4 години, надяваме се да тръгнем с победа. Най-важното е да излеземе здрави от матча. Всеки матч за нас е важен, но мисля, че този ще го изиграем с една идея по-голям хъс.